Вие сте с новините на TVN Добрич на 29 май. Аз съм Ина Виденова. Ето и част от акцентите от днешния ден. Агресията в болницата в Добрич е ежедневие за медиците. Искаме нашия град да изглежда европейски по-добре. Въведоха забрана за движение на превозни средства с животинска тяга по булевардите на Добрич. 35-годишен мъж от Крушари счупи преди дни стъклената врата на шокова зала в спешно отделение в Добричката му многопрофилна болница. Проявите на агресия в лечебното заведение са ежедневие и не само в спешното отделение. Според медиците, инкриминирането на подобен род прояви не е решение на проблема. Мъжът, който беше задържан, е придружавал съпругата си, която била с болки в окото. Той настоявал тя да бъде прегледана веднага и е блъскал по стъклените врати. В момента, в който дежурната лекарка се приближила, мъжът успял да счупи вратата. Агресията му била предизвикана от факта, че не са му отворили веднага. Няма как един лекар, който в момента работи с тежък пациент, да остави него и да погледне отвън какво се случва. Вратата се отваря на спешно отделение единствено и само веднага, тогава когато колегите от бърза помощ, от СМП, водят пациент тежък с линейка. За щастие, жената не е пострадала, но буйстващият мъж станал пациент на спешното с множество наранявания от счупеното стъкло. Съпругата му е прегледана и насочена за лечение в очна клиника във Варна. Агресията обаче не се ограничава само в спешно отделение. Това се случва и по другите отделения. И през деня, и вечерта, обидите, агресивното поведение към колегите е непрекъснато, то е ежедневие. Имам чувството, че във времето по някакъв начин самите екипи, които работят, сякаш свикнаха с този проблем. Доктор Ботев, който до нея отдавна беше завеждащ на спешния сектор, също е бил жертва на подобно поведение нееднократно. Като последният случай на побой над него накара анестезиологът да се върне в реанимацията. Въпреки това, той е убеден, че рестриктивните мерки срещу агресорите няма да им въздействат. Според него е необходима промяна в нагласите на цялото общество, защото Добричката болница не е изолиран случай. Съветниците на Добрич въведоха забрана за движение на пътни превозни средства с животинска тяга по булевардите на града, с изключение на квартал Рилци. Решението беше взето на заседание на Общинския съвет. Промените в наредбата предвиждат и такса от 50 лева за репатриране на автомобил. Предложението за забрана на каруци и файтони беше направено от Постоянната комисия по търговия и по-точно от съветниците от ВМРА с подкрепата на комисиите по законност и по транспорт. Искаме нашия град да изглежда европейски по-добре. Няма значение дали в зона А, зона Б или зона В ще ходят каруци. Най-добрият вариант е да се забранят навсякъде. Това предизвика спор в залата. Има закон за движение по пътищата и с една наредба ние не можем да ограничаваме това, което закон е разрешил. Предложението обаче беше прието. Юристи изказаха мнение, че е дискриминационно и незаконно, въпреки одобрението на Комисията по законност и очакват областният управител да го върне, въпреки че и той е от ВМРО. Това означава ли, че в квартал Рилци ППС-та, не регистрирани съобразно закона за движение по пътищата, могат да се движат? Аз не знам дядо Коледа как ще пристигне. Явно няма да е с животинска тяга. В наредбата бяха направени и изменения във връзка с предстоящото пускане в експлоатация на репатриращ автомобил. Гласувана беше такса от 50 лева както за принудително извозените коли до специализиран паркинг, така и за освобождаване на място от така наречения паяк. Жена пострада тежко при катастрофа между кола и училищен автобус. Инцидентът стана тази сутрин малко преди 7 часа сутринта между Кобрат и Завет. 24-годишна жена с лек автомобил се ударила в идващия насрещно училищен автобус. Пострадалата водачка е била откарана в болницата в Разград в безсъзнание. В автобуса са пътували 10 деца. Всички те са се разминали без наранявания. Заради катастрофата, пътят между Кобрат и Завет беше затворен за движение, за да бъде направен оглед. Движението се осъществяваше по обиколен маршрут през селата Савин, Севар, Сушево и Прелес. През януари стартира проектът за подобряване на градската инфраструктура в Шумен. Той е на стойност над 7 милиона лева. Преди началото на лятото голяма част от обектите са почти завършени. Днес кметът Любомир Христов инспектира ремонтите.
Един от обектите, включени в мащабния проект, е улица Тича. Дълга над половин километър, тя не е ремонтирана десетилетия. От 30 години живея тук. За първи път се прави такъв ремонт. Доволни сме. Фирмата работят много добре. Еми, сега има, но те си оправят нещата. Имат си гаранционен срок, в който могат да си оправят тия неща. Пътната настилка е подновена, изградени са и нови тротуари. По желание на живеещите, една част от тях са превърнати в паркинг. Просто колите са много и няма къде да спират. Вечер особено става една линия от тук до... Това преустройство обаче се оказва неудачно за майките с колички, които няма как да минат по тротуара заради колите. Те трябва да ползват пространството пред блока, но липсват подходи. Колеги, тук можем ли да направим един подход? Разбира се. Те се прави. Прави се, че няма место откъде да влизат с колички. Поемем ангажимент с колегата да направим рамки, където се налага, за да стане достъпна средата изцяло около блока. През първата седмица на юни трябва да бъде готова и градинката зад новата поликлиника в Шумен. Там настилката е обновена, поставени са и нови пейки и осветления. В близост се изгражда нов паркинг. След като бъде завършен обаче, ще стане ясно дали ще е безплатен или с такса. Продължава и работата по подобряване на инфраструктурата в квартал Тракия. Хлапачката от 13-я етаж е новото заглавие в афиша на Шуменския театър Васил Друмев. Режисьора на постановката е Съби Събев, а в ролите се превъплащават актьорите Моника Огренова и Ивайло Захариев. Каза ми, че ги е купила тя. Идеалната майка, а? Хлапачката от 13-я етаж е една от най-граните пиеси на румънския драматург Мирча Юнеско. Поставяна е в 6 румънски театъра и във Виена, Австрия. За пръв път обаче в България е адаптирана за игра с кукли в драматично-куклен театър Силистра от почти същия състав. Съби Събев, Наталия Гочева, Моника Огренова и Станислав Георгиев. Става въпрос за поколението на тинейджерите, които по някакъв начин се чувстват неоценени и това ги прави по някакъв начин сами и откъснати от това общество. Това недооценяване идва както от известна степен от техните родители, учители. В случая става въпрос треньор по тенис, тъй като тя е тенисистка и въобще отношението към властта, която демагогски се грижи за младото поколение, всъщност нищо не прави за нея. Актрисата от Държавния куклен театър в Търговище Моника Огренова ще си партнира с Ивайло Захариев, който игра Рики Рома от хитовия спектакъл на Шуменския театър Агенти, както и Мартин от ТВ сериалът Под прикритие. Най-хубавото нещо в това представление е, че е един вик за това да ни каже, че има смисъл, че винаги може да се намери нещо, което да ни даде смисъл, да не отиваме към прозореца, да не скачаме от 13-ти етаж. Дали ще бъде тениса, дали ще бъде рисуването, дали ще бъдат компютрите, винаги може да се намери смисъл, винаги може да видим светлината и отворения прозорец с хубавото небе. И винаги може да се намери някой, който да ни обича. Просто трябва да го потърсим. Премиерата на Хлапачката от 13-я етаж е на 30 май, като се очаква за нея в Шумен да пристигне и авторът на пиесата Мирча Юнеско. Нова тежка катастрофа стана днес на пътя Русе-Бяла в района след разклона за село Пиргово. Ударът е бил между две коли и автобус, пътуващ за София. За щастие инцидента този път се размина без пострадали. Сигнал за инцидента е бил подаден около 11 часа. На мястото бяха изпратени екипи на полицията и автомобилна администрация. За пътуващите в автобуса за София беше изпратен друг автобус. Тук на това място само за 24 часа става втора тежка катастрофа. Според хората причината е ремонта на пътя. В първата ударена кола е пътувал Иван Борисов. Ами влизаме в завоя, видяхме табелите с ограничение. Когато влязахме в завоя, видяхме спрели автомобилите пред нас, ето другата ударена кола пред които са. В момента, в който спрях, може би след 1-2 минути, страхотен удар, предницата се дигна и не изхвърлиха встрани. След това автобуса удари и колегата отпред и спря от тата, както го виждате встрани. Това се случи. Нямаше лошо, че нямаш никакъв... Той е спалката, сега го сложиха там. До сега нямаш никакво ограничение, освен табелите, които бяха сложили. Елеонора Павлова пътувала с цялото си семейство за София. Прибирали се след като били на гости в Русе за абитуриенските балове.
Случи се това, че на завоя, веднага след завоя, има ремонт, който не е урегулиран по никакъв начин. Значи някъде там имаше една табелка, че пътя е в ремонт, но това не означава, че просто не можем да преминем. А се оказа, че след завоя трябваше да спрем рязко веднага. Пред нас имаше тир, ние спряхме, след нас трудно спря джипа, който видяхте в храстите. И след нас вече се движеше този автобус, който ни помля на верижна катастрофа. Аз бях убедена, че това просто ще се случи, защото никой не очаква след завой да спреш и на път, в който е разрешена 70 км. Значи, когато има ремонт и скоростта трябва да е намалена, така си мисля аз поне. Децата ми се возиха отзад, на задната седалка, целите, всичко е в стъкла, но също сме живи и здрави. Това най-важното. За мен вина носят ето тези хора, които бяха поне десетина, и нито един от тях не беше застанал там, където да покаже по някакъв начин, че има някакъв проблем, че трябва да се спре. Това е безхаберие, пълно безхаберие. Това трябва целият път да стане паметник до паметник, за да се вземат някакви мерки, или нямам представа. Аз съм благодарен, че съм жив. Заради катастрофата движението в района беше силно затруднено и се регулираше от екипи на пътно управление. Двама мъже и една жена са били задържани за притежание на наркотици в района на град Бяла. В автомобила им били открити 9 флакона с прекусори, използвани за обработката на така наречения чай, мобилни телефони и 900 лева. В дома на единия от задържаните в Кубрат били намерени над 200 грама метамфетамин. Работата по случая продължава под ръководството на окръжна прокуратура Разград. Погледи към по-важните новини от света на 29 май. Десетки полети бяха отменени заради бурите в Германия, а две жени пострадаха след като бяха ударени от мълния. Италианският президент Серджо Матарела назначи временен премиер на страната. Той ще направи опит да състави ново правителство и да сложи край на политическата и конституционна криза в Италия. Същевременно Австрия въвежда ограничения в помощите за бежанци. Следват подробностите. Две жени пострадаха и едната е в критично състояние, след като бяха ударени от мълния по време на грамотевични бури, преминали през Централна и Западна Германия. Бурите наводниха улици и мазета в северната част на провинция Хесен. Други две жени са били отнесени от кално свлачище, заедно с автомобила, в който са пътували. На летището във Франкфурт бяха отменени 66 кацания и излитания на самолети, а летищните власти предупредиха пътниците да очакват закъснения. Преди време торнадо удари Западна Германия и рани двама души, единият от които тежко. Къщите на близо 50 семейства пострадаха. Италианският президент Серджо Матарела назначи бившият служител на Международния валутен фонд Карло Котарели за временен премиер. Той ще направи опит да състави ново правителство и да сложи край на политическата и конституционна криза в Италия. Страната е без кабинет от изборите през месец март. Тогава президентът на Италия не одобри предложението за ново правителство на така наречените несистемни партии, получили мнозинство в Конгреса и Сената след изборите в страната. От националистическата партия братя италианци обявиха, че ще поискат импичмент на президента, защото служил на чуждестранни интереси. Формалната причина за отказа на Матарела да одобри предложеното му правителство беше номинацията за министър на икономиката на 81-годишният икономист Паул Савона. Той е изявен критик на Еврото и Европейския съюз и причината за неодобрената номинация тогава бяха опасенията на Матарела, че Савона може да изложи на риск връзките на Италия с Европейския съюз. Австрийското коалиционно правителство представи планове за намаляване на плащанията за имигранти, включително бежанци, с което цели възпиране на новопристигналите. Основното плащане на обезщетения ще бъде ограничено до 563 евро на месец, което ще нарасне, за да съответства на сумата, която австрийците получават. 863 евро, ако съответните мигранти преминат теста по немски език. Австрийският канцлер Себастиан Курц проведе кампанията си с обещание да ограничи ползите за бежанците и да закрие маршрутите на имигрантите за Европа. Той обеща немският език да се превърне в ключ към пълната минимална полза, а това означава, че всеки, който няма достатъчно езикови умения, няма да може да претендира за пълния размер на обезщетението.
Но намеренията на австрийското правителство поставят страната в конфликт с останалата част от Европейския съюз, тъй като правилата на Съюза относно свободата на установяване изискват всички граждани на държавите членки да бъдат третирани еднакво. Това беше по-важното от Добрич региона. Повече новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Инна Виденова и екипа ни спокойна нощ!